Почвам. Ето, Здравейте, аз съм Петър, пътя с мен е Берк. Аз отивам за колелото. Неговия клип. В този клип ще покажа на Берк как кара. Това ще ви покажа така. Това е, той е малко... Заснеме се как се бием сам план. Привет! Майса! Махай се! Както се бием. Махай се! Не играя. Една тук ни притеснява малко. Ето го и Берк. Хора, гледайте как Берк кара. Его тук. Берк, приби се! Преби се! Приби се нарочно. Умри! Няма човек. Аз се прибия. Това беше от нашия човек. Това беше откачена хора! Ето ми пъчката да видите. Хора, Абонирайте се! някои хора могат на моя канал. Сега е регнато. Давай, Антуан! Давай, Антуан! Преби се! Преби се! Преби се! Преби се! Преби се! Преби се! Снимаш ли го? Снимам го, спокойно. Ари, идвай, бе! Айде, преби се, бе! Ари, падай, бе! Удари си ташките! Хора, мой ред да държи това. Аз се държа. Мой ред е. Аре, давай! Ето бай да таля, паля, баля, шаря, таля, баля. Добре, здравейте отново. Добре, хора. Пуснахме кратка пауза. Да, това е Наталия, както казах. Предишната не пауза. Веригата. Засили, Петю, засили! И после се преби! Ти го харесваш, нали? Човек, Наталия харесва Пепи! Даже го каза! Какво правиш, Петър Пътър? Засними ма. Добре. Сега пак съм аз. Гледайте над градината, Антуане. Ура! Кажи от клипа. Бездава куковица. Май се от клипа ти! Трябва да се маха на цяли гони, защото е влюбен в единия, който снима. Пъто! Каза се Пепи. Пъто! Тя е луда по него. Берк! Господин Берк, кажете ми какво е чувството да се пребиете така? Не как добре. Ставай, бе! Остави ме на земята като труп. Пепи! Пичове, ще направя малка кратка пауза, хора. Така ще видим след малко. Дакис! Какво правиш, Дакис? Пребих се нарочно! Преби се, пич! Антон, да го видяхме как се преби! Моля те, махни се от камерата. Това е Дидакис Малякис. Сега проваляш ни видеото. Чао! Слушай, само това да прави последната каскада.